Здравейте, уважаеми зрители! Специалната задача на днешното предаване Балкан Фолк е да ви покаже втората част от обзорния филм за шестото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2016. Припомням ви, музикалният форум се проведе от 18 до 28 август на Южното българско Черноморие. Участие в него взеха над 100 фолклорни групи с 2000 изпълнители от десетки държави. Миналия път ви показахме основните и съпътстващи събития от шампионата. Днес ще видите номинираните състави за голямата награда, за Гран-при. Останете, потопете се в атмосферата на световния шампионат. Убедена съм, няма да съжалявате. Ние сме иранска танцова група, която изпълнява азербайджански танци от Иран, Техеран и сме горди, че участваме в фестивала. Изпълнихме танците Газакхи и Атишма. Тези танци са специфични за нас. Ние сме иранци, но националността ни е турска и азербайджанска. Живеем в Иран, Азербайджан и Турция. And our culture is very old and културата ни е древна и се опитваме да я представим с нашите танци. Съставът е създаден 2007 година в Техеран. Това е нашият първи път в България. Много е красиво. Харесва ни. Благодаря ви. Първо искам да благодаря на вас, че ме отразявате и на журито, че наистина не забележи труда, който положихме и на публиката, която наистина показа така едно уважение към нашия труд също. За трети път участваме в световния
шампионат за фолклор. И така винаги до сега, колкото и самохвално да звучи, се представя на едно добро ниво. И за което да благодаря на самодейците от състава. Ансамбъл е кръстен на основателя на състава, Слав Бойкин, който се е родом от Раковски и така явно си е носил в кръвта фолклора и е събрал тогава тези самодейци, които толкова години, над 65 години дават сърце и душа за запазването на фолклора, за неговото развитие. Ансамбъла в последните години така доста се увеличи с детски хор, с женски хор. Имаме детски състав танцов, големия танцов състав. Така гледаме да увеличаваме самодейността в читалището. Тази вечер представихме репертуар от Шопска етнографска област и от Тракийската област. Като цяло ансамбъл поддържа репертуар и песенен и танцов от най-вече от тези области. Имаме също и от Севърняшки, от Добруджанска област. Изпълнихме автентичен танц. Това е танц, който нашите баби и дядовци са танцували. Репертуарът ни е позован на автентичните танци. Танцът е от Сански кантон, Босна и Херцеговина. Това са костюми от Сараево, Босна и Херцеговина. Опитахме се да направим микс. Всичко е автентично. This association is created 2006, so it's 10 years. Асоциацията ни е създадена през 2006 година. Съществува 10 години. Имаме много сертификати и златни медали. Ние сме малка група, щастлива група. Толкова съм щастлива за тази номинация, която получихме и златния медал. Не знам какво повече да кажа, освен че съм много щастлива. Доволни сме, сега си го изиграхме и сме щастливи. Потопили се в сферата на изкуството. Представете ни тази млада дама до себе си. Това е хореографа на фолклорен танцов ансамбъл Нестини, Мария Ильянова Верданова, пада ми се малко дъщеря. Така че балерина в Национална опера и балет, Нестинарка също като баща си.
Представихме три танца. Единият е наш авторски, крайдунавски танц от Северняшка област. Представихме фрагмент от танца Гергьовден по постановка на Кирил Дженев и шопски танци, пак фрагмент от също на Кирил Дженев. Кога е създаден състава? Преди 6 години. Първо бяхме клуб за хора. Почнахме да се явяваме по конкурси. Постепенно се видя, че във всички тези хора отзад има изключително много потенциал и те могат да се развият. Решихме да почнем да поставяме танци, за че се получи и така се прехръстихме на танцов състав и ходим по фестивали, по конкурси, по участия. Утре ще научите крайното класиране. С каква нагласа сте? Положителна. Идеята хората около нас да се забавляват, да забавляваме публиката, защото публиката тя е най-голямото жури. Счастлив наград, честно говоря. Ние сме много радостни за наградата. Честно да ви кажа, аз не очаквах, че ние ще се представим толкова добре, на толкова високо ниво. Във всеки случай, зрителите откликват на нашето изпълнение. Синя птица била създана в 1985 году. Ансамбъл «Синя птица» е създаден през 1985 година. В течение на 30 години, а вече и 31, ние сме участвали в много страни в Европа. Навсякъде ни приемат много добродушно. Когато се изявяваме, задължително гледаме изпълненията и на участниците от другите страни. Това за нас е нужно и необходимо – да изучаваме традициите на другите народи, танците и традициите им изобщо. У нас очень большой репертуар. В репертуаре не только русские. Имаме голям репертуар. Танцуваме не само руски танци, но и танци от европейските страни. Имаме и румънски, и унгарски, и български танци. Но в този момент тук показваме руски танци. Тези костюми са създадени от художник. Моделите са взети от историята. Имаме много изпълнения, които са позовани именно на историята ни. Това име, Синя птица, измислиха родителите. Много дълго мислихме как да се казва нашият ансамбъл и те решиха да се казва Синя птица. Синята птица е символ на щастието, на късмета. И ето, че в продължение на 30 години късметът е винаги с нас.
труд положиха тези красиви момичета и момчета, а още повече труд положихме, защото трябваше да работим и да включим и деца. Ние по принцип работим с деца и ги показваме по сцените на общината, но решихме този път да ги вземем с нас. Кога създадохте този състав? От 93-та година сме заедно. Почти повечето от участниците в ансамбъла живо се интересуват от обичаите, празниците, песниците в нашия край. Проучват, изследват и носят на репетициите, за да допълнят моите проучвания, които дълги години съм ги правила. Каква беше твоята роля в композицията? Аз бях с момичето, което се прощава със семейството си. Какво символизират тези три кенара? Винаги, когато се посреща булката, се застила този кенар. Когато се изпраща пак. Червеното това е женското начало, зеленото е природата и жълтото е слънцето. Получихте признание от председателя на журито, професор Кравцов. Как приемате това? Приятно съм изненадан. Явно, че господина е оценил внимателно и точно начина, по който сме композирали всичко. Самата китка от песни, с преливането от и като темпо, и като ритъм. Нали? И съм благодарен за което. Преди години, когато за първи път отидаха нашите певици в Велико Търново и ги посреща Илян Николов, той тепърва се опитваше да съживи фолклора. Със сълзи на очи ги е посрещнал, че те от източните родопи са тръгнали в Велико Търново и до ден днешен ние неговите награди пазим. След излъчването на носителите на номинация Златен Орфей, претенденти за голямата награда на 6-я световен шампионат по фолклор World Folk, журито определи крайното класиране. Церемонията по официалното награждаване на златните медалисти и номинираните за Гран-при Златен Орфей състави се проведе на 27 август на сцена Арена в Свети Влас. Официален гост на събитието беше господин Джихани, културената шеф посолството на Ислямска република Иран в България. Официалното събитие уважиха с присъствието си и представители на кметствата и общините, домакини на световния шампионат по фолклор, госпожа Людмила Кутиева, ръководител на културен център Морско казино към община Бургас, и госпожа Юлия Горбунова, старши експерт култура кметство Обзор. С личното си присъствие тържеството подкрепи и господин Калоян Николов, президент на Европейската и Световната асоциация на фолклорните фестивали. На сцената беше и пълния журиращ състав на шампионата с председател професор Николай Кравцов. Уважаеми приятели, провървяни! Искам да благодаря за всичко, което се случва тук, на организаторите на този невероятен шампионат в лицето на Калоян Николов, президент на Асоциацията на фолклорните фестивали, която днес е с нов статут, като партньор на ЮНЕСКО. Както винаги, господин Николов и неговият прекрасен екип правят всичко на високо ниво. Я хочу поблагодарить своих коллег от жюри, потому что это очень трудно. Искам да благодаря на моите колеги от журито, защото работата ни беше много трудна. Толкова талантливи хора видяхме тук. Те показаха съвършено, удивително майсторство, уникално изкуство. Искам да поздравя и тези невероятни участници, които сътвориха този празник. Това са хора, които наистина обичат изкуството и изпитват любов към музиката. Любов, която предават и на нас. И накрая искам да си пожелаем нещо. Тази прекрасна страна, България, до година ще празнува важна дата от своята история. 1100 години от деня на победата на цар Симеон Велики. На тази земя, недалеч от тук, е имало голямо сражение за свободата и утвърждаването на държавата България. Българите са спечелили тази важна битка с Византия. И аз мисля, че ще бъде много хубаво през месец август до година ние всички да се съберем заедно и да поздравим нашите български приятели за този забележителен празник. Благодаря за вниманието. Официалното награждаване на отличените състави започна с връчването на специалните награди.
Първи, своите дипломи и подаръци, получиха най-малките участници в световния шампионат по фолклор World Folk 2016, Николе Пова на 3 години и половина и нейния партньор Максим Груджински на 4 години от Ирландия. Церемонията продължи с връчването на специални награди за автентичен звук, отсъдена на Димитър Карамфилов, Крумовград. За цялостно представене, връчена на Настя Алексиева, град Пушкино, Русия. За визия, отсъдена за група вълшебни звуци село Победа, България. Награда на публиката, заслужена от танцов състав Студененска традиция, село Долна Студена, България и други. Специални награди осигуриха домакините на световния шампионат по фолклор World Folk. Награда от името на областния управител на Бургас, господин Вълчо Чулаков, диплом и реплика на най-старото обработено злато в света, открито на бреговете на Черно море, беше определена за дует Дмитрий Ритов и Анастасия Фомина от Санкт-Петербургския университет за култура и изкуство Русия. Специалната награда на община Бургас, диплом и монета от банята на Сюлейман Паша отнесоха в родината си представителите на фолклорна танцова група Grasshopper Langford, Ирландия. Наградата на община Несебър, грамота за принос в съхраняването на фолклорните традиции и статуетка, получи смесен хор към читалище Развитие, град Бяла Слатина, България. Диплом и плакет на кметство Обзор бяха връчени на танцов състав Айлан от Техеран, Иран. Диплом и специален подарък от кметство Свети Влас бяха връчени на ансамбъл Веснянка от Пушкино, Русия. Специалната награда на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО, под чийто патронаж се провежда 6-я световен шампионат по фолклор World Folk, диплом и албум «Балканите. Споделено наследство» с фотографии на Иво Хаджи Мишев, представящи културните паметници на балканските страни, включени в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО, получи фолклорен ансамбъл «Изворче Крумовград, България». От името на госпожа Мария Донска, генерален секретар на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО, наградата поднесе господин Калоян Николов. Специални награди бяха връчени и от интернет телевизия Еврофолк на фолклорна група Доспад, град Доспад, България. От Европейската фолклорна академия на смесена фолклорна група Лясковчани, село Лясково, България. От Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ на културно дружество Бисер, Велика Кладуша, Босна и Херцеговина. От Световната фолклорна академия на танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман, България. От Световната асоциация на фолклорните фестивали на фолклорен ансамбъл Слав Бойкин, град Раковски, България. Скъпи гости и участници, уважаема публика, преминаваме към обявяването на първите три места от класирането на номинираните състави. Третото място на световния шампионат по фолклор World Folk 2016 е за фолклорен ансамбъл Изворче, Народно читалище Христо Ботев, 1914, Крумовград, България. Русица Дибекова, ръководител на изпълнителите. Бронзовия медал на шампионата и бронзовия орфей ще връчи господин Вълко Любенов, член на арбитражната комисия. Второто място заема ансамбъла за народни танци Синя птица, Москва, Русия. Съставът получава сребърния медал на шампионата и титлата абсолютен вице-шампион за 2016. Сребърния орфей връчва професор Николай Кравцов, председател на журито. Уважаеми дами и господа, време е да научим и кой от номинираните състави ще заеме първото място на световния шампионат по фолклор World Folk 2016. Фолклорен танцов ансамбъл Нестини, Лесотехнически университет, София! Ръководители Илиян Йорданов, Мария Йорданова.
Съставът получава златния медал на шампионата и титлата абсолютен световен шампион за 2016. Златният торфей връчва господин Калоян Николов, президент на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Господин Николов връчва и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Нестини, новият световен шампион по фолклор за 2016. Първо да се обърна към хората, които са зад нас. Уважаеми колеги, приятели, ако не бяхте вие, ние нямаше сега да сме тук отпред. Така че ви благодаря за труда в залата, за това, че станахме за 6 години много големи приятели и си помагаме както в живота, така и в залата, така и на сцената. Искам да благодаря на господин Калоян Николов за това, че ни покани да бъдем първо на 20-ти юбилеен събор в Велико Търново. След това с господин Кравцов ни поканих да дойдеме на световния шампионат, за което изключително им благодаря. Благодаря на уважаемата публика, защото ние играем за вас. Ние играем за вас. Така че още веднъж благодаря на всички. След церемонията по награждаване, шестото издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2016 беше закрито от господин Калоян Николов. Уважаемо Превъзходителство, уважаеми участници, уважаеми зрители и пред телевизионните екрани и тук, които сте на сцената. С голяма радост виждам, че ние, които живеем на този свят в момента, ще предадем силата и душата на нашите предци, на нашите деца. Както фолклора учи на толерантност и уважение, така и нациите трябва да се уважават и да бъдат толерантни една към друга. Подкрепям всички, които се занимават с фолклор и обичат своята родина. Благодаря на всички участници. Искам да благодаря, разбира се, на домакините, на общините Бургас и Несебър, на град Обзор, както и Свети Влас, които посрещнаха 2000 участника от този фестивал. Обявявам шестото издание на световния шампионат по фолклор World Folk официално за закрит. Да сте живи и здрави! Очакваме ви до година! Национален, балкански, европейски, световен шампионат. По този път към доказване на възможностите си преминават най-добрите състави от България, Балканите, Европа и света. Общото дело на участници и организатори за съхраняване и разпространяване на народните традиции остава водеща идея и за следващите издания на фестивалите и шампионатите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. В края на шестия световен шампионат по фолклор World Folk, убеждението, че фолклорът е живата памет на човечеството и вярната посока за изграждане на мир и приятелски отношения между нациите, намери своето още по-силно потвърждение. По традиция на финала, мнозина от участниците споделиха впечатленията си, изразиха благодарност към организаторите и дадоха обещания за нови участия през следващата година. Смятам, че вие трябва да продължавате това точно по начина, по който го правите сега. Всичко е много добре организирано. Дори не знам какво може да се подобри. Даже това, че на този фестивал ние пътуваме и участваме на различни места. Това е чудесно. Благодаря. Много е добър шампионата и оценяваме високо България за това, че тук се провежда този фестивал. Впечатленията са ни прекрасни, прекрасна организация, прекрасно посрещане, прекрасно жури. Очаровани сме от всичко. Съставите, които видях, и чуждестранните, и българските, наистина са на едно също много добро ниво. Доста добър шампионат и така с годините виждаме и развитието. Този шампионат много ни хареса. Толкова много интересни, толкова много уникални неща видяхме.
България е много богата на фолклор страна. Ще имаме прекрасни спомени. Тук ние натрупахме нов опит и това е всичко, което искахме. Призовавам всички, които гледат Еврофолк ТВ по целия свят. Моля ви, елате. Тук е наистина приятно, интересно и си струва. Имаме хубави впечатления. Мисля, че в бъдеще ще дойдем и ще покажем не един, не два, а много повече танци. Благодарим ви за топлия и радушен прием. Нашата музика, нашето изкуство може да спаси света от войни, от разрушение, от неразбирателство между хората. И ние смятаме, че това е важен момент и дори мисия на нас като музиканти и на вас като организационен комитет и на цялото движение за фолклор, което съществува в България. Искаме още веднъж да благодарим на организаторите, които направиха толкова прекрасен празник на фолклора и народната музика. Е, приятели, сигурна съм, че сте успели поне мъничко да усетите всичко онова, на което станахме свидетели и участници ние, които бяхме на световния шампионат. Пожелавам ви следващата година да бъдете част от него. До тогава всички ние, които бяхме на предходния, ще живеем със спомена за него. До края на предаването ни остава обаче съвсем малко време и преди да ви кажа довиждане, нека си припомним четирите песни, които участваха в класацията ни песен на месец октомври. Козелопи и шерян на межо сана рюкали на межо
Софийското поле, мамо, Софийското поле, шопски момчетия, мамо, шопски момчетия. Шопски момчетия, мамо, шопски момчетия, с бели бене вреци, мамо, с бели бене вреци. Бели бене вреци, мамо, с бели бене вреци, шарени ментета, мамо, шарени ментета. Шарени ментета, мамо, шарени ментета, с черни мустачета, мамо, с черни мустачета. Високи капаци, мамо, с високи капаци, стегнати опинци, мамо, стегнати опинци. И така, гласувайте за тази песен, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Другият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Ако предпочитате добрия стар начин да ни изпратите писмо, то адресирайте го. Град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Независимо как, гласувайте. Ние очакваме вашия вот, защото вие сте тези, които ще определите коя ще е песента на месец октомври. Сега е време да се разделим. Аз ви пожелавам приятни емоции. До следващия път!